Не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми. Пусна високо. Още един предмет убих, върнах ли си го? Дегай, майка. Само... Ние сме живи. Добре, нападат. Леве. Какво става, хора? Аз съм Джони Стюлов и днес отново ще играем Call of Duty Cold War Probe Hunt, или както аз го наричам, виртуална криеница. За хората, които не знаят каква е тази игра, играта е мултиплеер, играем на PlayStation 5, един път ние сме предмет и се крием от хората, един път ние сме човек и търсим предмети, които трябва да убием. Затова не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми и да чукнете камбанката, да ви идва известие всеки път, когато кача нещо ново. Добре, скъпи приятели, ето сега, както виждате, ние сме предмет, имаме право да оставим 3 клонинга, т.е. е така, примерно един клонинг. Втори клонинг, трети клонинг и сега като натисна копчето да се сменя на друг предмет, не знам какъв предмет ще ми се падне, да смяна, всичко е на случайен принцип и знам точно къде да скрия тези чувалчета, а именно точно ей тук, ей така ще застанем. Както казах, имаме 3 рунда по 4 минути и на всеки 30 секунди има по едно посвиране, за да може хората да се ориентират долу-горе къде си крием. Та първото посвиране ще е точно след 17 секунди. Чакайте малко е така да се изправя. Един от нашите вече умря, когато изпише това lay low, това означава, че един от нашите е умрял. Оглеждаме се наляво надясно, имаме право на още една смяна и имаме една зашеметяваща граната на предмет. А пък когато сме човеки, когато ние търсим предмети, когато хвърлите зашеметяващата граната, тя се презарежда там през 15-20 секунди. Ето, хвърлиха една зашеметяваща граната. Те, не знам как не ме видяха. Направих грешка, аз помислих, че ме видяха, а те всъщност не са ме видели. Лошо, лошо, много лошо. Добре, сега трябва да се премести от тук. Смяна. О, не. О, не, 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 не. Ей. Тук ще застанем. 20 секунди до следващото пасиране. Само... Ние сме живи. Ей, тук ще застана. 5 секунди до следващото пасиране. Само ние сме живи. Това не мога да повярвам, че оцеляхме. Трябва да... Так му щях да кажа, трябва да оцелеем 2 минути и 16 секунди, което е изключително много време, но важното е, че останахме живи. Добре, скъпи приятели, пренасяме се... Пренасяме се на един друг мап, а именно един от любимите ми мапове, Експрес. Тук е нещо като ЖП гара. И е пълно с влакове и някакви си такива простоти. Я да оставим е така по един клонинг. А, то що не стои тук, бе? А, е така ще застанем и тук. Ще се надяваме никой да ни види, да ни забележи, но едва ли. Затова ще се наложи да се сменя след това. А, чакайте, аз ще направя всъщност. Е така. Смяна. Един клонинг тук. Хайде. Добре, нападат. Хайде. Ей, тук ще застанем. Така, на влака, само че я да... Е, така да се завъртим май. Така ли ще е по-добре? Мисля, че да. Щото изглежда като част от влака. Мау!
8 секунди до следващото посиране. Един от нашите вече умря. Нямаме повече смени. Имаме само един клоник да оставим. Ето го колегата ми на кошчето. Двадесет секунди до следващото посвиране. Още едно нашето умря, чувам някакви стъпки. Дано да не ни забележат тук. 10 секунди до следващото посвиране. Пасти, какво се насъбраха тук, бе? Още един от нашето умря, останахме само аз и още един човек живи. Не чакайте да се размърдам насам. А, аз сети къде да застана. Ей, тук така мисля, че ще бъда незабележим, но да видим какво ще случи. 10 секунди до следващото посвиране. Минута и 50 трябва да оцелем, което е много за тази игра. И ако оцелем до края на рунда, ще е много изненадващо. Ама много. Ама много изненадващо. Бегай, майка. Ах, твоята семчица. Добре, скъпи приятели, сега ние търсим предмети. Както виждате, сега ние сме човек и трябва да търсим да убиваме предмети. Надявам се да убия... Ето, един предмет зашемети ни, много лошо ни зашемети. Как? Ах, мама ти! Къде сме? Бля! Как ми свършиха патроните точно сега, бе, човек, бе? Как не можа... Как убих, как убих? Без не искам така го убих. Добре, добре, продължаваме търсенето, продължаваме търсенето. Трябва да убием още един предмет. Скачай тук, бе. А, аз не мога скокна толкова на високо, бе. Бих върнах ли си го? Та, надявам се клипчето да ви е харесало, скъпи приятели, макар и кратко се постарах и днес да имате какво да гледате. Затова, моля, не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми и да чукнете камбанката, за да ви идва известие всеки път, когато кача нещо ново. Желая ви прекрасна неделя, бъдете живи, здрави, приятелчета. Чао, чао!